аз не много тихи. Мятам, а не виждам къде мятам. Удари. Удари с първото мятане и не се закачим. Ето я. Тък му си викам, ще удара нещо голямо. Сложих шизукото. И виждате какво стана. Хванах бебешонка. Добре, правим още един опит. Идеята е, ще сваля всичко по-надолу, хора. В този вир ще направим ланшот. Ланшот снимаме. Целият вир ще бъде само клипа. Има някакъв човек отзад. Няма представа какво. Има някакви хора отзад. Слагам нещо по-дълбоко, хора, така че да мога да хвана по-големите, които са отдолу. По-дълбоките са с тази по-голямата лопатка и с по-големия наклон. Има някой горе, ама не знам кой е. Има една гадна коприва, която ми пречи там. Много гадна коприва, която е паднала през средата на вир. Свалил съм въдицата максимално ниско. Видеото ще е без обработка, без никаква обработка. Кот стане. Ех, майка ти, това как пречи. Закачих копривата. Закачих копривата. Айде сега ще го пусна да го изтече по течението. Колкото може. Воблера е с пендинг, така че ще го поднесе право в устите на рибите. Дали се оплашиха или не, не знам. Може би ме видях. Виждате къде е оная гадна коприва и ми пречи на кастинга и на всичко. Ето я, удари. Пак бебенце беше. Пак беше много малко бебенце, хора. Много малко бебе, но удари. Много яко е засеко. Защото си помислих, че е голяма риба. Точно под копривата стоят големите риби, ще изтека до края и вече влизам в дълбочина и ключвам. Не удари абсолютно нищо. Още един опит. Айде де. Добре, научиха примамката. Явно ме усетиха и ме видяха, защото набодох на няколко рибки. За съжаление има някакви дребни риби. И копривата ми пречи точно да мятам. Точно копривата ми пречи да мятам на спота, който искам. И на който излезе първо голямата риба.
сменявам примамката изцяло. Ще сложа нещо корено различно. Тук не е добре да ви удря. Нещо. Седнал съм върху коприва, което хич не е пичовско. Добре. Хубаво, ще сложа нещо мега голямо, така че да отсея дребните риби и да видя дали ще ми удари най-голямата във вир. Айде да видим какво ще се случи сега. Това е хубаво. Излъгахме големите на Pointer 65-ичка. Биеха ми риби по 20 см и изведнъж удари нещо по-едро. One shot, baby! One shot, baby! Ела тук, ела тук. Не. Ако отиде назад, евентуално, ако има отзад, ще изплаши другите риби. Добре. Това ми хареса. Уха, тая топалка, пичо. Тая топалка. Доста грамадна риба. На Pointer 65-ичка. Странно е, че тая въдица Full Range мята точно такива примамки. Това си е 30 санта риба. Штракваме я набързо. И я пускаме веднага. Штракя една снимка така. Едно селфаджио. Още едно селфаджио и връщаме рибата обратно. Даже сега ще я пуснем във водата, за да си взема клещите. Е така, е тук ще сложим нещата на контра. Малко ще пусна аваншчето, ама само малко. И отивам си взема клещите, защото иначе няма да стане. Днеска е тротинетка джийски риболов, хора. Уоу. Не падай. Оп. Готово. Е, без такова няма как да ходите за риба, защото иначе ще уморим пастървата. И това и да е друга риба. Леле. Както винаги, стил бели маратонки и нацапани джинси. Така. Взимаме рибата и екшън. Айде надолу. Ето как го правим се. Рибата си е стояла във водата на кислород. Тук и да имате кеп, трябва да е доста дълъг. Пастърваджийските не стават. Освобождава се. Първа, втора и цунката и чао. Да видим сега дали ще има да удари още някоя. Но системата с големия воблер сработи. Продължаваме с него. Ей, тук как се оплете в тия шубраци, пичове. Мамата си джаса. Е, това принципно щях да го изрежа. И щях да изпсувам няколко пъти. Вижте как се оплете в тия шумки. 100% щях да изпсувам, ако клипа трябваше да се обработи. И можеше да го изкарам. Хайде да видим. Дойде ел тук. Просто през цялото време я виждах как ходеше по воблера и го почукваше леко. И най-накрая като задържах и пичвах на едно място, тогава избуши кочината. Това беше хубаво. Да видим дали ще повтори пак същото нещо. Айде, гърл. Е, така ми удари. Просто го държах в течението и го пичвах и тя полудяваше долу под него. Надявам се да има... Оп, ето го! Видяхте ли го това? Удари също хубава риба. Не, истина, хора. Пети удар. Това е воблер за трофейни риби, такива по 10 кг. Затова съм с такива куки.
мега яки морски, нямат откачане. Хич не е за тука, ама гледаме да отсееме малко рибките. Ай, воблерчето си е универсалка. Добре, аз се скрижат с шубраците, ама какво се случва тука, никому не е ясно. Може би трябва нещо още по-дълбоко, което да свала долу. Ще пробвам и с силикон. Този по него вижда, защото водата е мътна. Хоп. Айде, е там е и даван. Так, так. Бум. Так, так. Бум. Сега караме го в течението. Обаче нещо... Да видим, следва ли го нещо. Добре, ще сменим примамката. Сменяме примамката с нещо друго. Тъпото е, че вече със сигурност съм усетил, защото хванах доста риби. По-дълбоко, по-дълбоко. А, е това ще сложа, защото е тежко и ще слезе долу. Метеора, големия размер. Да видим той как ще ги агресира. Тук е мега хлъзгаво, аз съм с маратонки, затова не исках се качвам на тая тръба там, за да не падна. А, видим какво ще направи метеорчето. Големия размер. Оп, удар, имаше удар. Имаше удар, сега ще го метна под оная стена, където си мисля, оставям го да потъне до дъното и след това почвам да го твичвам. Да ги дразна. Твичването, хора, за тези от вас, които не знаете, придърпвате рибката и тя имитира ранена или бягаща рибка и хищника полудя. Това е името на канала. Е там в ръбчето. Айде сега върху копривата. Так, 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 так. Два-три пъти, два-три пъти. Айде де. Не иска да се пусне нищо голямо. Айде де. А най-лошото е, че не си взех и очилата. Първото правило, което казвам, едно, че не може да виждате рибите. Второ, ако закачи и се отплесне, може да ме изпердаш и през челото. Айде бе, мигас. Добре. Още един опит. Право в целта. Е, оттам ще изкарам риба. Нищо, нищо. Добре. Със сигурност ме видяха. Пробвам още един път и продължавам надолу. Лошото е, че тротинетката е там в храстите и ще я заеба малко, дано никой не я открадна. После ще има вайрал видео, откраднаха ми тротинетката. Сменям тоя басмак. А, тука, пичове, може да видите какъв воблер намерихме. Ако някой си го познае, това произведение на изкуството, пише, ще му го върна. Само трябва да каже къде съм го намерил. Грозноват и чъкен, но и аз ако тръгна да правя воблери, моя няма да е по-хубав. Така, така, така. Добре, ще сложа ето сребристия и ще вода максимално ниско долу, след това ще пробвам с силикон, ако и това не искат. Набодох 4-5 риби. Видяхаме, голямата е ковнах също. 100% има нещо по-голямо, но няма как. Хайде, приклякаме. Изчакваме да изтече до края. И екшън! Айде, де. Удар, удар. Не, прекалено са набодени пичове тия риби тук. Оп, ето, удари, удари. Не знам дали видяхте върха как задържа и удари, но беше от малките. Странно, че рибите се държат тук точно където съм аз.
Или поне тука ми удрят. Сега ще ги пробвам с силиконче. Ще пробвам с по-резки твичове да ги агресирам повече, защото само ходят зад примамката, а не я удрят. Няма да пробваме сега към края. Закачих в нещо. Е, тук като закачите, долу на помийна яма, долу на помийна яма е тук. Добре, направо почвам с силиконче. Е, видим какво имаме тук на тепсията. А, не, ауч! Е, това е лошо, като се набодете. Ще пробвам клатушка преди да пробвам силикон. Няма да видим клатушка. Всички тия примамки ги има в Twitch Fishing боксовете за пастърва, by the way. Клатушка, въртележка, това, това, воблерче. Общо взето от всичко. Айде да видим на клатушка дали ще иска. Клатушката ще я вода последния начин, ще я хвърла и ще я тътра долу по дъното. С повдигане. Оставяме додолу и просто я въртя лекичко. Да видим дали ще се отлепване от дъното. Стар трик. Трябва да я свалите долу. Айде да видим сега дали ще удари. Е, там сега ще пробваме. Хоп! Тън-тън-тън, тън-тън-тън. Не, на нея даже не виждам и нещо да последва. Еми, пробвам силикона и ако не искаме силикона, приключваме курса с този вир и отиваме на следващия хора. И без това видеото стана 18 минути. Мисля някъде на 25 да го спра. Пишете долу в коментарите дали ви харесва такъв тип видеа. Ланшот, пускам камерата и каквото стане, стане. Аре, продължаваме. Продължаваме, след това ще се върнем обратно. Взимам и тая примамка. Пази се, тротинетко. Ай. Махаме се от тук, защото е много шумно и отиваме към края на вира. Надявам се там пък да има някакъв успех. Е, тук мисля, че е добре. Позиционираме се. Тук ще заложа на трол тюнчето. Не е прекалено бързо, не е прекалено бавно. Мисля, че тая примамка ще свърши идеална работа. Общо, хватката не е да си накупите 150 примамки, а да имате 10-20, но да знаете кога и къде да ги използвате. Това е ценното. Ей, тая корона. Аре, хоп. Право в цепта. Twitch, Twitch. Twitch, Twitch. Аре, бе. Има ли рибки тук, няма ли? За сега нямам удар. Нямам и почупване. Оп, не, беше закачка. Беше чиста закачка. Пробваме пак. Два-три оборота. Тук е нещо. Нещо не е като хората. Тук рибите ги няма. Правиме още един каст. Едно, две, три. Изчакваме го да потъне. И го дигаме леко от дъното. Аре де.
Тук се изложих. Оп! Не, разхлабен аванс и зверска закачка. Това също щеше да се отреже на клипа. Държа да отбележа. Оп, откачи се. Принципно като минете на обратния ъгъл и примамките се откачат. В повечето случаи. Опа, а така, ланшот, ланшот. Сигурен съм, че е за този камък, там има риба. Сега ще се пробвам да я дръпнем. Въпросът е да я надхитрим. Не, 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 не. Хоп! Тук може би ще топък другия метор не е в мен. Добре, правим още едно последно касче. Панали риба, видеото свършва, пичо. Така се разбираме, до последна риба. Явно не я харесва тази примамка тук или просто няма риби. Топата, тропата. Дайте ще го пробвам този хубавец, дед гази дълбоко, въпреки че в това течение не съм сигурен колко е за него. След това мисля да изстрелям една въртележка. Въпросът е защо нямам удари аз тук. Оп, ау, карах го точно къде, оп, в устата. Не, закачка. Каста беше много прецизен, хора, но не завърши с риба, еми с закачка. Още един прецизен каст, точно там където трябва. Ех, има някакъв камък, който върху него има водорасли и всеки път го хваща. Ще мина малко по-отляво този път. Така, очаквам да изтече, готово. Не, тук просто няма риби. Нямам дори почупване. Което е странно. А, не, върви след мен, ето я, върви, върви, вървеше, имаше риба, имаше риба, вървеше след примамка. God damn, как не си взех очилата. Добре, видяхме, че има риба, сега остана само да ги предизвикам. Леко са мудни, не знам защо върват само зад примамката, пък не я атакуват, докарах я до краката си буквално. Не знам защо, ето я, рибата е зад примамка, айде де. Не, отказа се. Добре, поне видяхме, че има риби. Сменям. Клипът ще стане малко дълъг, хора, обаче това е така в риболова, не всеки каст е риба. Дайте ще пробваме с тая козинка тук. Това би трябвало да ги гепи. Рибенцето беше дребно. Но, така, чайте да ви оправя малко гледката и сега въртим най-опростената примамка. Айде. Така. Добре, стрелям. Не може да се свали достатъчно блесната долу. Трябва една идея по-тежка. Ще трябва да клекна, за да мога да направя чиста проводка. Странно, тия риби изобщо не искат да отразят и блесната. По принцип тя ги агресира много. Няма да стане. Клипа вече доскоча, сменяме рязко стратегията. Трябва да измислиме нещо. Дайте ще пробваме с силикон. А,
Може би, ей, тук намерих нещо, което ще спаси положението. Дайте да видим това малко канаве. Тип джендърче, дали няма да оправи работа. Или просто на този вир рибите са си апатични. Това също нямаше да влезе в кадър. Но пък може да видите как се разплита връх. Айде да видим дали ще хванеме някоя риба. Последен опит. Правя два каста с това. Ако не удари, сменям мястото, защото тук ми писа. Странно, последват го, пък не искат да го удрят. На този даже не го и последват. Единствено следваха пойнтърчето. Сори за гледката, ама трябва да пробвам да хвана риба така малко по-долу, като върха. Като държите върха, а ето я следва. Добре, хора, рибите следват, е тук е рибата, обаче не иска да вземе. Ето я, е там. Странно, сега я виждам тука, обаче защо не иска да вземе? Свалям го буквално до нея, буквално до нея го свалям и не иска да го вземе. А го следят? Харесват го, но не. Нещо съм мудно. Нямам представа, що се случва така. Доста са апатични. Но не ми се лови на силикон в момента. Да тътра по дъното. Еми, сменяме вирчето, хора. Дадохме им шанс тук. Отивам да си видя тротинетката. Сега на връщане ще пробваме вира обратно по течението. За тази цел трябва да хванем воблер с много ясна изразена игра. Да може да ги целим на обрат. Ей, така като стане. Рибите стоят по този начин, срещу това ви е течението, рибите стоят по този начин и храната им идва така. Т.е. сега ние ще им влеземе в гръб и ще им подадем директно. Така изобщо нито могат да ни видят, нито могат да ни усетят. Какво се случи, бе? Виждате ли какво се случи, май? Нещо ми се закачи на шапката, хора. Хванаме някаква... Мисля, че ме хвана някаква корда, пичо. Мамка му. Да, някой явно е късъл. И той е късъл. Е, това ме хвана. И той е късъл бяла. Той е късъл също влакно, като моето бяло унитика. Но аз такива карабинки не ползвам. Много кофти, като си слагате така... Като си слагате така плетеното по дърветата, освен че мога да се заплета аз, мога да се заплетат и птички и директно остават тук и умират. Така че е хубаво да си прибирате кордите от дървета. Е, това не трябва да го държите на наклоните. Прибирам я в джоба, после я изхвърлам.
Дори и последване и тук. Явно, че тук доста сме ги наболи. Даже не ми и последват. Ого, 32 минути. 32 минути, мисля, че е време да приключваме, хора, само да видя дали тротинетката ми е на място и да се махнем от силния шум, който така или иначе, като няма обработка, не мога да сложа музичка. Тротинетката е тук, всички сме хепи, правя един последен каст и си казваме чао. Това беше последния каст, хора, надявам се видеото да ви е харесало. Пишете долу в коментарите дали искате да правя още видео от този тип, който отстигам на водоема, натискам копчето и каквото стане, стане. Около час кара батерията, така че ще бъдете с мен един час без прекъсване. И другото нещо, може да натиснете бутона, абонирайте се, ако това видео ви е харесало. Както да видите кефалските кутии, пастъровите кутии, штокарските кутии. А ако нямате въдица, все още искате да започнете спининг риболова, може да ми пишете, може да поръчате от сайта twitchfishing.com и да ви направя целия сет. Това е! Ай!